И здравейте, хора! Аз съм Тони и днес ще играем с Сашо. Ново Survivor свято, който той ще го прави. И по-скоро в следващия епизод на това наше оцеляване, което сега ще правим. Какво правим? Ще го красим. Как да го кръстим? Май оцеляване. Майник. Много добро име. Така. Така, И тъпо място за спаун. Епиха, има дървета. Многото дърветото. О, на пустиня. На границата между такосто нещото и пустинята. Тъпа граница. Не. Амаре. А лицето днеска беше тук, ама. В училището му. А лицето? Браво. Защото има две алисета и зато и питам кое е алисе. О, овца. О, поза мене. О, две овца. Едната е за мене. Не, аз намерих. О, село! Къде бе? Няма да ти кажа. Има и на ковалня. Йок село бе. Ето бе, брат. О, Майника. батко, дай нещо бе. Ти ми Те за запълни тебе, това. броните за мен е другото. О, дама, браво. Ще ми срада си много готен да живееш. Малчица да имаш. Уха. Бе, батко, стай нещо. Злато. Дай бутушките само бе. Плиз бе. Аз обича бутуши. Хубаво, дай каскета На черно бе. злато. Дай каскета бе, бате. Каскетито бе. What? Запалил се! Fuck! You nigga bitch! You son of a nigga. Упс. Турк, който не го вижда ти. Най-добрия. Чакай да ти покажа пътя ми. Тверк. Идваш. Шит. Не те стакът, не гледам. Къде си? Ако можеш да я опиш. Къде си? Аз Много добро ще да е. Аз не те виждам, бе. Къде си, бе? Амаре? Аз не те виждам. О, ето те. Идвам на помощ. Аре, бе. Майника. Помощ. Удавям се, батко. Помощ идва аз. Хади. Оправих се и без те. Дай каската, бе, бате. Елай си вземи. Дай каската, бе. Вземи си първо нещото. Кое нещо? Нещото. Дай тук, моля те, бе. Амаре, чакай! Имам изненада. Ела към мен. Не, няма да ма такова. Няма, ето, държа пръчки. Да. Юпи. Фака, Юпи. Елай ме вземи. Знам всичките схеми. О, моля си. Хора, тук ще има копирайти. Факари, беч. Аз най-тъп. Аре, момче с златни килчища бия. Елай си вземи. Аз трябва да търся пирамида, айде чао. Хайде и аз сега. Ама ти тук си ми навигатор. Не. Шака експлорва ми. Още първи епизод. Тупи е. Дай, тупи. Ау. Дай, тупи. Бате, най-добрия съм аз. What? Бък! Той не е бък, аномалия е. What the fuck? Аномалия. Той трябва... Чакай така. Брат, той е мяза на такосто нещото, фараонът нещото. Да бе, чакай ма бе.
Всичко се разпадна. Аз ако се боря. Какво? Какво бе? Асенец. Бай, що са надолу туито нещо тук? Аз си кръв вземе от мен. Що? Да, те се намират в пустинято. Опитвам се да ударя заекът, ма. Ама той ето многото от аз скача де и я хвана с него. Батя! Уоу. Аз друго заек. Този епизод е симулатор за... Зайци. Ама на другото страна. Отказвам се. Шимро, год, бат. Изключи дификацията на нулата. Аде бе. Как ще умреш? Тук пак такос. Какво такос? Такос бе. Такос човешното ли? Да. Пирамида. Къде? Ето я. Къде си? Където отива. Къде си? Нех се Къде си, батка? Валете, бе. Идвам, Урбинска. Кой ме удари? Де да знам. Фака ю, бе, че някой ме мерна. Къде си, бе, батко? Вари се там за сечетата, бе. Виж колко хубаво, бе. Ето там. Къде си, бе? Ето там. Ари. Така По трябва. всичките неща за мене. Аре, 2 часа на мен, 2 часа на теб. 2 часа на мен, 2 4. 2 часа на мен, 2 часа на теб. 2 часа на мен, 2 часа на теб. Чули? То ти пирамида, бе. Ама пирамида, ма. Бе, как пирамида, бе? Ще видиш. Бе, да. Ще видиш като разбереш. Не, ще разбереш като видиш. Аз мина от задното ход. Аз от задното вход. Добре. Много трудно. Ама ре. Хайде, чакай, ще идвам. Ама аз съм вече вътре, ма батко. Юпи. Чупиш ли, бе? Вече да. Яо. Сега не дай да падаш. What? Някой е бил тук. Има... Дънджън! Goddammit. Goddammit, наистина. Няма чест. Чакай, идвам. Не дай да слизаш още. Чупи трежерито клетито. Ате. Идвам. Ео. Ама ре. Чакай, ма. 3 диаманта. Аз намерих един. И аз 3. Аз да видя тук колко е. Нищо интересно. Остави на мене, бе. Ама нищо интересно. Ти обрат и 3 честа, бе. Не сам, бе. Само видя кой има. Да, тук имаше кокали, 4 кокала, 8 кокала, де. И тук е такова нещо. Ако не ми вярваш, гледай клипа после. Дънджън. Не те вярвам. Чули? Със златен меч съм. Ще минава още. Айде, чао. Беше ми приятно. Ти ще искаш нещо от мен. Не. Ама аз... Не. Аз имам за кирка, ти ще направиш меч. Кой играйте, ма? Аз ще си направя брадва, Не! Пак! Сашо! Ви къде сте? Пирамидото, което аз го намерих. Нали, ма? На кого сървър е? Неговото, обаче аз намерих. Не идиш. Марело, аз намерих и дънджън. Много знам кой е дънджън. Той ще обясни какво е. Той ще ти обясни най-добре. Той ми донеси. Аз ще знае как се казва. Аре, ма, отивай, има. Абе, като са купаска. Как ли изглежда? Няма да искаш. Помагам. Ти да вземеш. Грешката, моля да. Ако няма пуснеш, изгаси. Пак. Шетка, бокчета, бе, батко. Ама падат бокчето, ма, батко.
Аз ти помага. Фък! Е. Фъкъв! Вече. Ама ре, аз тук ти направих път, ти оттам си ми минал. Не! Искаш... Сега ще направя брадва за диамантената. Искаш ли? Хора, не сме читвали, не сме правили на пауза. Ако беше до сега да сте разбрали, че сме го правили на пауза, а пък не ете. Да. Батка, живи здраве си. Ама ре! Сега вече стана иба. Умираш. Край с теб. Мъртво човеко си ти. Бъдеш мъртво човек. Бе. Ама стига, ма изморих се, бе, батко. Не има хук. Какво? Аз от камина. Ела, Абе, чакай, бе. Като и влизали сме. Хайде, чао. Ето нещото. Аз сега ще се прибирам. Да седем поне 13 минути клипа. Много бърз беше клипа. Нещо на хоризонта. Къде, бе? Пенис. Нещо на хоризонта. Какво? Пенис. Зайк, идвай. Ти ще миргаш. Миргай, не мога го оцеля тъпото зайка. Епиха, оцеля го. Виждаш ли пениса? Много голям. Тук има по-голям. Какво? Не, то не е пенис. Кое има? И та тук, помисля го за пенис. Каквото и нещото там. Овца, за мене. За него е. За мене бе, батко, овцата. Аз вече се намерих. Какво ма, батко? Ре! Чакай, ще направя легове. Ти имаш ли вече? Да, не. Наистина имаш ли? Не. Сега да направи ли си го? Аре, наистина по-бързо. По-бързо, бе. Къде? Аре, прави легото. Ама йок на мен е лего. Чакай, ще отидем. Ще се изключа на вещи. Абе, О, фака. Къде сте? Ние сме на много места. Не само на много места, то бе, батко. тупите. Намери ли фълна? 2 вълна само. Вече имам 3 вълна. Тя закалечва, що ни че намерите? Да. Хате, дай тук вълната, да те Надълго ли беше? Ще си направя. Остай. Ще си направя лего. Тук ли слязах ти? Не. Бе, На мен йок вече дай на мене той. Абе, лази ми той, бе. Напред се. Опа. Арчи. Къде има крафтингите? Тъй Много си прост. И хора, това ще бъде за епизода. Надявам се да ви е харесало. Аз бях Тони и чао.